Чегинка Генова от град Велико Търново. Аз се занимавам с класически масаж. Имаме професионално учебен център и обучаваме по професиите класически масаж, съчетан с акупресура и рефлексотерапия, също така за козметик, фризьор, маникюр, педикюр, пластика, грим. Но 25 години аз съм се отдала на масажа. Завършила съм преди 25 години в София курс за масажист, съчетан, нали, с акупресура. И тая акупресура, някакси техниката е... виждам един природосъобразен метод, който значи най-вече е засегнат биоенергията по меридиани. Трябва да има баланс, за да бъде човек здрав. Когато се разболее, това означава, че се е нарушил дисбаланса на биоенергията и ние трябва да я възстановим. Значи човешкото тяло може да се възстановява. Но трябва да знае човек техниката и по какъв начин да се възстановява. Значи по меридианите има точки. Трябва да се обработват и положителни, отрицателни меридиани, да се обработват точките, за да се постигне една хармония, един баланс. Но все така, това е някакси, тази техника, бавно се постигат резултатите, докато през Спайдаладжин аз намерих правилния път и някакси резултатите бързо ги усеща човек. При хронични и стари заболявания няма такава магическа сила за един, за два, три да бъде идеално човек здрав. Значи с постоянство и прилагане на този метод може да се постигнат много добри резултати и човек да се чувства много добре. При мен специално, значи страдах от високо кръвно налягане, шум в ушите, нарушена обмяна на веществата, пълнение, обаче имах чувството, че с всеки ден по 2 кг качвах. И не мога, и апетита се повишава, не мога да се регулирам каква точно храна да употребя. Информация имам, на теория го знам, на практика не мога. Не мога. Казват, нямаш воля. Трябва глад. Е, от глад припазвам. Не мога, наистина, не мога да намеря правилния път. Именно тук, като дойдох, и храненето научих правилното, и когато го приложа, макар и за 7 дена, добре се чувствам. Организмът ми се изчиства от тия токсини, често уриниране до туалетна и се чувствам добре. Също така това движение, тая техника на спайда също допринася за изчистване на организма и за балансиране на биоенергията. Аз се чувствах, просто ме задушава. Значи като легна вечер в леглото, край, не мога да дишам и през нощта се събуждам, много зле се чувствах. Но сега ми е леко, след 7-дневния семинар и прилагане на техниката на спайдаладжин, разтягане, шляпане. Това е, значи, от това се нуждае днешният човек и най-вече българина, защото българина много е манипулиран, много е лъган. Вярно, идват най-различни теории за различни техники, било китайски или други източни, но ми се струва, че този мастер Ша е подбрал най-доброто. Просто човек да го схване бързо и лесно се схваща, лесно се научава. И когато човек е активен и всеки ден го прилага, той може да постигне много добри резултати, дори и самото първоначално здравословно състояние, в което е бил преди да заболее. Благодаря много на преподавателя Камен Филипов, на мастер Шао, който е въвел този метод в България, и пожелавам на всички хора така да се включат активно в тези семинари, първо да получат стъпките и да тръгнат по правия път. Аз съм тръгнала, имам за сега след 7 дена добри резултати и кръвното ми се нормализира. Храненето, нали се научих как да се храня, почти нямам апетит. И съм тръгнала по правия път и килограмите постепенно, дай Боже, да спадам. Благодаря още веднъж много.